Здравейте отново. Сега, това са таро картите. Ето, сега ще ви покажа. The Wild Unknown Pocket Deck. Какво иска да ви каже Таро точно сега? Какво трябва да знаете? Какво трябва да знаете? Тегля по интуиция. Така. Добре. Според тази подредба, Таро ти казва, че някои от вас носят много товари и отговорности, които не са ваши, но със звездата има надежда. Има надежда за вас, закриляни сте отгоре и позволете тази карта Daughter of Swords означава, че си позволете да чуете и да разберете истината, когато ясно прогледнете. Но това ще стане, звездата ще ви даде тази сила и яснота отгоре. Висшите сили ви наблюдават и ви дават подкрепа отгоре. Те ще ви дадат ясна преценка, за да видите нещата, които трябва да излезнат наяве, и ви съветват и трябва да знаете да пуснете товара, който не е ваш. Пуснете го този товар. Това е много тежка енергия. Много тежка и може би за някой от вас ще резонира, че сте емоционално много изтощени, много уморени и преуморени. Звездата също ви съветва да намерите почивка и да се балансирате. Това е за днес. Бъдете много обичани и много благословени. Това е, което Таро ви съветва за днес. Това е вашето послание за днес. Хубав ден на